На мен любимият цвят ми е зеленото и реших да направя една кутия в зелен цвят. Трудно ли се прави? Просто трябва свободно време и да продължаваш с опитите. Ако нещо не се получава, да го направиш пак, докато се получи. Цветът е металик, от различните ъгли на светлината, изглежда различен нюанс на зеленото. Това беше първото нещо, което направих. Нормално захранване за компютър. Разглобих го, кабелите ги направих с термошлаух, за да се скрият. Сложих прозорче, осветих го зелено и сега работи като тестово захранване извън компютъра. Аз много случайно попаднах на това изкуство, модинга, и доста ме впечатли. Модинг и тунинг, какво е? Модинг и тунинг също си има разлика. В смисъл, тунинговането е да добавиш нещо, което не е стандартно за кутията на компютъра ти. Това са контролите ти, това са допълнителните вентилатори, водното охлаждане, някакъв вид въздушно охлаждане, компресори също. А модинга? Модинга е да направиш дизайна на самата кутия, как ще изглежда. Може да се гравира плексиглас, това също се включва в модването, вентилаторите са светещи, на различни работи. Това е контролен панел за вентилаторите. Те са един 120 мм, вкарва въздух за охлажда хард-дисковете, отдолу е 140 мм за другата периферия. Има вентилатор отзад да изкарва въздуха и отгоре също. И на процесора имам 5 вентилатор. Тези копчета са за да контролират вентилаторите. 5 копчета за 5 вентилатора. Това е копчето за пускане на компютъра, в зелен цвят да се връзва с кутията. Сега какво започваш да правиш? Както ви показах, това е вентилатора, неговата перка се вади. Пробил съм 5 мм дупки за светлодиодите. Ето ги тях, 4 на брой. Сини ярки. Имаме жици, тинъл и поялник. Това после къде ще го сложим? Къде ще го пуснем? Пак ли в компютъра? А в компютъра, разбира се. За да си купат колело, примерно, аз постоянно за да вложа пари в компютър. Правиш ли някакви скици или просто започваш да го правиш? Не, реално първо ми се ражда идеята в главата. Почвам да го мислям внимателно как ще изглежда на пръв поглед, само визуално така. Приятелно. После за по-лесно визуално представя да имам, почвам да се чертая нещо. Това е един малък проект, който съм направил. Това е за страничника, пак на компютърна кутия. Идеята е, има един модул, който наричам безкрайно огледало. Много хубав ефект има, повечето лъскави заведения в България има такива неща. Общо взето, викам за какво да ходя в такива заведения, като мога да си направя нещо от същия род, същия ефект върху компютъра. Можеш ли да си изкараш всички пари за лятото, без вашите да ти помагат от това нещо с кутиите и с модването? Предполагам, че да, чак всички не, но мога да изкарам доста пари от това. Да. Какво точно е изкуството на модването? Да взема една кутия, която е една от всички просто и да направя уникална. Такава в света няма друга. А преди беше една просто обикновена кутия. Взел си платката, вземи така наречения от мен сушуар и покажи на всички, че всеки, който гледа в момента, може да си направи такова нещо. Сега си избирам този елемент и се го махна. И сега с това ще си направиш някаква част от компютъра. Ще ползвам това за някакъв мой бъдещ проект. Се има за какво. Повечето части не се намират по магазините, може да използваш такива стари. Модерно ли е да се прави? Модерно е, в България все повече добива известност. Има един приятел, който много се впечатли и искаше да го направя същото. Казах му, че скоро, когато излезна във ваканция, да имам повече време.